Така, уважаеми зрители, продължаваме напред. Заедно с моите гости стъпваме на политическия терен. Заедно с журналиста Асен Генов, водещ на Контракоментар, и доцент Мира Радева, освен като политически наблюдател и социолог. Така че ползваме и тази експертиза на доцент Радева. Аз предпочитам, честно казвам, социологическата си компетентност, защото винаги моята гледна точка е на това как хората биха реагирали. Ще стигнем до този въпрос, между другото. Аз подхванах тази тема с предишните ми гости, но ще я развивам и с вас. Преди това обаче искам да минем през тази хронология на събитията и неочаквания развой на събитията от вчера. Няма да влизам в подробности, защото на нашите зрители разказахме и показахме всичко до момента обобщено. Новото, което трябва да кажем, е, че в 10:30 очакваме брифинг на ГЕРБ, защото те замълчаха, до момента мълчат, по отношение пък на призива на ППДБ от вчера в 12 часа днес да се съберат политическите формации в парламента, с изключение на ДПС с свой лидер в парламента Делян Пеевски, да попълнят така наречената домова книга и да дадат възможността, вариант да се отпуши процедурата и президента Радев да каже: да, ще подпиша указ, имаме нов служебен кабинет и насрочваме изборите за еди кога си, тъй като те вече са изместени за след 20 октомври, както беше запланувано след отказа на служебния кабинет на Кожарева. Господин Генов, малко така няма да спазя стандарта да дам думата първо на дамата, защото искам да ползвам експертизата по социология на доцент Радева. Какво виждате вие? Говори се вече, че това е разигран спектакъл, цитирам доцент Боруджиева от сутринта при Виктор и Мира. Имаме един сигнал към прокуратурата от Кожарева за политически натиск. Тук стои въпроса защо подава този сигнал след отказа на Радев, а не преди това. Защото тя първо каза, че няма политически натиск, избрала си е служебното правителство и хората в него. След това обаче казва, има политически натиск и отива на тази 10-минутна среща, доколкото разбрах, като тайминг по медиите се разписа с Борислав Сарафов. Няколко различни сюжета и въпроса са това. Какъв политически натиск може да има върху човек, който фактически няма никаква функция все още? И тя е просто име, което се споменава като възможния потенциален бъдещ министър-председател. Тоест, струва ми се нейният плач, нека го наречем разговорно, че някой оказва политически натиск, струва ми се от правна гледна точка не съвсем състоятелен и не съвсем лесно защитим при една евентуална хипотеза, че подобни искания стигнат до някаква фаза на съдебно, на правно търсене на решение. Доколко това е предварително подготвен или съгласувано, да, сценарий, както вие казахте, аз нямам основания да отхвърля тази хипотеза, тъй като не мога да си представя ситуация, при която президента се обажда на някого и му казва: искаш да станеш министър-председател, и с това свършва техният разговор, тяхната комуникация. Ако аз ви звъна на вас да ви предложа да станете служебен министър-председател, убеден съм, сигурен съм, че и зрителите не се съмняват в това, ние ще проведем серия от разговори за състава на кабинета, за приоритетите на кабинета, за следващия договор, ботаж, който ще сключите евентуално и така нататък във вреда на България, държа да подчертая. Така че със сигурност това, което видяхме вчера, беше едно хубаво зрелищно пред камерите, но долнопробно като сценарий и реализация представление, струва ми се, тъй като от това, което се случи, на практика нито една цел не беше изпълнена. Калин Стоянов остана вътрешен министър. Съмненията и твърденията в медиите, че той е по някакъв начин обвързан, зависим или продукт на Пеевски, като в момента олицетворение на злото в българската политика, по никакъв начин тази ситуация не се промени. Тоест, Радев не изпълни тази своя цел, по никакъв начин да отстрани служебния министър, да смени, не да отстрани, да смени служебния министър на вътрешните работи. Да си припомним, че при аналогична ситуация той обаче имаше успех, когато ставаше дума за външния министър и когато се оказа, че господин Главчев ще изпълнява 2-в-1 функция на министър-председател и служебен министър на външните работи. Така че сега това, което се случи, отново струва ми се, е изцяло резултат на личния интерес на президента Радев. Хубаво правите съпоставка с Главчев и външния министър и това, което се случи. Обаче тогава Главчев, как да кажа, направи крачка назад и влезе в друга роля. Дали е добра или не, също получи критики за това министър-председателя да изпълнява функцията на външен министър. Но тук няма крачка назад. Напротив, имаме категоричност. Къде е важността на Калин Стоянов и ключовата му роля да бъде част от кабинет? Тук отново има две сюжетни линии, две линии на разговор. Едната е, че това според мен е просто личното отмъщение на Борисов към Пеевски, което пък не дава желание обществен резултат със сигурност, освен че на Борисов. Чакайте. Извинявам се. Да,
замислях, на президента. Да, на президента. Грешка, грешка. Тоест, тук виждаме битката между, Певски, на... да, брифинга на ГЕРБ, оттам направихте този лапсус. Тоест, битка виждаме в това между Певски и Румен Радев. Това е на битката на между Певски и Радев на този етап. Какво ще последва тук нататък не знаем, но другият по-важен, струва ми се, елемент извън тази ефтина и безсмислена показност, която видяхме вчера, това е отново внушението, че ще ни откраднат изборите. Когато по този начин влезем в предизборна кампания, крадат ни изборите, смъкваш активността, защото хората нямат доверие в изборния процес, подронваш по този начин цялостно политическата ни система. В момента не говоря за правилата, които я структурират, а говоря за логиката, за ценностите, за морала в политиката. Трябва да го търсим морал в политиката. И в крайна сметка, когато се стигне в такава ситуация, тогава девиациите от нормалния политически разговор, нормалното политическо мислене, те набират сила. Ако сега бяха необходими 100 000 гласа заявления като величие, при една по-ниска активност и 70-80 000 гласа ще са достатъчни, за да влезе някой в парламент. И тук идва вашата роля, доцент Радева, да влезете в разговора. Абсолютно бих казала на място от гледна точка на социологическата експертиза. Не знам защо, но като гледах този театър вчера, понеже моето усещане беше също за разиграване на спектакъл. След това, когато пък видях, че госпожа Кожарева е така разстроена и силно афектирана, си помислих, че пък може би не е била. Но така или иначе, думичката, която възникна в моето съзнание, е суспендирана. Знаем откъде идва това понятие. Суспендер от френски значи окачвам на окачалката. Нали? Тоест, нещо го махам на страна, но не конституция, както е популярен термина, а демокрация. За съжаление, цялата тази сценка, всичко това, което ни се случва, е непрекъснат отказ от демократичните правила. И усещането, че наистина сме на територията на завладяната държава и че наистина някакви хора изкарват личните си битки напред, и термина служене и суверен като народ, хората, ние избирателите, които отиваме като господаватели, ние сме някъде в страни. Как ще някъде се отрази всичко това на избирателя? Няма хващам се за думите на господин Генов по отношение на тука подронването на изобщо доверието в избори. За съжаление, цялата политическа система, която успяхме да конструираме за тия 30 години, все повече отдалечава избирателите от активно участие в политиката. Замислих се и за една друга линия. Много е страшно за това, което говорим, защото поредния интересен, някакъв необичаен, не знам, излязъл от някоя зоологическа градина, нали, индивид, отново ще влезе в парламента и допълнително ще размъти водата и допълнително ще вкара неясноти. Поради ниската избирателна активност. Да. А от друга страна, си мислих за двусмислието на всички стъпки някакси на президента. Едното е наистина това, че уж го премахваме този, сме против този министър а от друга страна той остава на власт. Но уж изглежда като ход в полза на ППДБ, които са против вътрешния министър, но от друга страна отдалечаването на изборите в крайна сметка и намаляващата избирателна активност е удар именно срещу ППДБ. Защото точно тяхната група избиратели най-много се фаворизира от така наречената активна електорална периферия. Иначе те се смъкват до нивото на ДБ, като градска десница. И целият прилив, който получаваха от така наречените плаващи електорати, той се стопява с всеки добре, ден. Добре, давам ви още един фокус на размисъл. Дали това обаче може като поведение, като политически, чисто политически ходове от страна на Румен Радев, да е трупане на дивиденти за набиране на още скорост за така очаквания, прогнозирания, проект, президентски, политически субект, проект, да. Очевидно е, извинявам се, не искам да вземам думата господин Генов, но очевидно е от самото поява на Румен Радев още първия мандат, че той наистина иска да има водеща роля в политиката. И до голяма степен аз си обяснявам всичко това, което се разиграва, като личното му желание да той да се докаже, включително на фона тия промени в Конституцията, като такъв фактор. Господин Генов?
Аз мисля, че господин Радев си дава ясно сметка за един много прост факт. От пиедестала, на който той се намира в момента, избран с мажоритарен национален вот, не помня точната бройка, но голямо представителство има той, нали, по силата на това, че милиони, колко там, 2 милиона или нещо труда бяха неговите избиратели, които са гласували за него. Той си дава сметка, че едно е ти да си точно на този пиедестал на безпогрешността, на божеството от машината, нали, обичам тази метафора, Deus Ex Machina, който когато нещо стане, го спускат на сцената и той решава проблема. Нали. Но все по-очевидно е, че това божество от машината е безсилно и не може да реши ежедневните проблеми, свързани с политическия живот на страната. И точно тук е според мен въпроса, че като в онзи популярен клип много исках да гласувам, ама нямах желание. Нали, много искам да оглава политическа партия, ама нямам желание, защото слезе ли от този пиедестал, той слиза на терена на политическите борби. И там ще трябва да говорим за икономическа програма. Там Боташ ще го връхлети с пълна сила вече като политик действащ, под чието, когато е бил държавен глава, ръководство и така, и той е принципал и отговорно за служебното правителство. Точно така, да. Е сключен този договор с всички неизвестни около него и всички потенциални твърдени загуби, които България ще понесе заради този договор. И на този терен на българската политика, който е доста кален, този негов ореол на безпогрешност ще придобие съвсем други измерения. Усмихвам се, защото сещам, че и рейтингите тогава изглеждат по различен начин. Различни, естествено. Да. И струва ми се точно политическото му безсилие да се позиционира ясно по няколко разделителни оси в българската политика и в политическия разговор между политиците и между политиците и избирателите, ще блесне неговата политическа несъстоятелност. Затова той е добре там. Той е добре там като човек, който решава проблеми, като човек, който остава недокоснат от проблемите, но може да ги критикува критично. Нали, нещо подобно на нашата роля в медиите. Ние можем да ги критикуваме проблемите, но в момента, в който трябва да ги решим, имаше такива опити на журналисти, нали, от други телевизии да влезат в политиката активно за една нощ. Видяхме какво се случи. Също ще го последва и президента, убеден съм в това нещо. Знаете ли какво се сетих така, включително идвайки до тук? Твърди се, нали, разбира се, че така фигурата на Пеевски, нали, разиграва в момента една на шахматната дъска, разиграва пионките. Но аз се запитах и нещо друго. Активната, умната, градска десница, до кога ще стои в пасивна позиция? Защото си спомняме, че очевидно така валидността на изборите е поставена под съмнение. Защото се оказва, че шефа на МВР е човека, който на практика раздава картите. Така излиза. Още повече в тая вътрешна битка, вътре, да кажем, в ДПС. Но се сетих 13-та година, когато беше издигнат за шеф. Прекъсвам ви обаче, защото в този момент вече Борисов взема своето място в централата на ГЕРБ. Правени и в момента тъкът към Борисов в новините. Накратко обаче, чисто журналистически ми изглежда, че се дава абсолютен вариант за отпушване на процедурата. Борисов излезе и каза: искаме оставката на Калин Стоянов. Не е допустимо да размахва юмрук и да ходи пред президентството. Не е политик и предлага Главчев да намери начин, цитирам, да освободи Стоянов и да се назначи нов министър оттам по възможно най-бързия начин да се свикат избори. Да се съберем, да изберем омбудсман за служебен премиер. Тотално отхвърли този призив от страна на Продължаваме промяната, Демократична България по отношение на попълването на домовата книга. И сега добави вече към финала, че всъщност след вчерашното изявление на Кожарева и случилото се последвалия сигнал до главния прокурор. Според Борисов и тя не бива да се връща като заместник председател на Сметната палата. С моите гости Асен Генов и доцент Мира Радева обобщаваме ситуацията с по едно-две изречения. Максимум, за съжаление, нямаме повече време. Борисов дава ли работещ вариант? Отпушва ли се процедурата? Ако Борисов предлага и ако тази обвързаност между Главчев и ГЕРБ на Борисов е факт, ако той предлага да бъде сменен вътрешния министър, предполагам, че ще видим смяна на вътрешния министър. Надявам се да не видим отново комичната ситуация, при която господин Главчев пък съчетава три в едно. Външен министър, вътрешен министър, нищо чудно, да, и министър-председател, нали, на републиката. Така че нека да видим какво ще стане наистина. Да, определено факт, това е въпрос на здрав разум. Нали. След всичко, което се случва, госпожа Горица Кожарева няма вече основата, на която тя да продължава да се вижда като потенциален бъдещ служебен министър-председател.
И отново, ако се върнем към разговора, всъщност за мен основният проблем е точно тази безидейност, която виждаме и която засилва, а не увеличава, засилва недоверието, а не обратното, да засили доверието, да увеличи доверието в изборния процес. Защото при толкова комични ситуации, при които, нали, коментираме кой ще бъде 2-1, 3-1 и така нататък, хората наистина, избирателите наистина, не може да очакваме от тях да реагират адекватно, отговорно и да тръгнат, нали, в едни големи тълпи към изборните урни, когато дойде време да се гласува. И естествено, следващия сюжет, който е важен, Пеевски сякаш е по-силен, отколкото беше през 2013 година. Ако тогава той беше проблем за ДАНС и за няколко десетки хиляди български граждани, които ежедневно протестираха в различни точки и в България, и по света, то сега той със своето присъствие в политиката вече бламира нормалния политически ход на страната. Той е делегитимиран, делегитимира политическия процес и делегитимира на практика държавната власт с това, което се случва, защото, отново повтарям, аз нямам основания да се съмнявам в това, че... Вижте хипотезата, госпожа Горица, да. Тя се срещала с трудови колективи във вътрешното министерство, които и казали колко незаменим е господин Стоянов. А дали се срещала с трудовите колективи в другите министерства, нали, да съгласува по същия начин евентуално предложените или западащи поста? Трябва да я попитаме. Така, естествено. И това е за мен обобщението от цялата тази работа. Губим ние като политическа система, като изборен процес. Всеки един български гражданин губи от това и решението трябва да дойде колкото може по-бързо. Интересно е, само добавям, че от един разговор малко по-рано с доцент Милен Иванов, замректор бивш на МВР академията, че прокуратурата и ДАНС трябва пък да направят проверка на протеста в подкрепа на Калин Стоянов. Естествено. Да. Естествен. Доцент Радева, в финалните ви думи. Бих казала, че за пореден път Бойко Борисов... така реагира със сетивата си, аз обичам този израз, на политическо животно. И в крайна сметка доста добре отигра топката, защото той има интерес от този имидж на човека, който разрешава проблемите, който той така или иначе си носи мандати. Пак ли излезе в тази светлина в случая? Излезе, да, ето че той каза три думи и ние в разговора казваме, може би се отпуши. Добре. Мисля, че от друга страна тук... Може би на мен ми звучи, може би малко изглежда преиграно, но в крайна сметка Дилян Пеевски е човек, който има нужда от време. И в този смисъл, макар и лекичко, той сложи контра и на Дилян Пеевски. Първо като бламира избрания от него министър. На оставката на Калин Стоянов. Един път и втори път, като в крайна сметка каза, трябва да отпушим процеса към изборите. Трябва по-бързичко да направим изборите, а не да оставим ДПС да си решават вътрешните проблеми. Аз ви благодаря много за този разговор и за това, че останахте, за да изгледаме заедно и да видим всъщност новината, която ГЕРБ искаха да ни съобщат от тяхната централа. Любопитни са за мен журналистическите въпроси. Надявам се оттам да излезат още детайли по отношение на картината от тук нататък ходове. Да сложат ГЕРБ по един микрофон в залата за журналистите. Не е лошо, за да се чува, да. За да се чува и от нас какво се случва. Изпращам ви на живо.